И здравейте хора! В днешното видео ще поиграем малко, това ми е второто видео. Аз съм Дъртата лопата и за в момента мисля някои герои, които са ми прекалено близо до ранка да ги вдигна, например на Бо, разбира се. Кой друг? За сега мисля само Бо, но ще играят една игра с Пайпър, Бо няма година. Хора, я вижте каква Пайпър имам. Тя иска уивите и чанти. Митрев, браба! Тогава ще разплача. Хора, тиснете плюс бутона и сърчицето. Нищо, че сме в YouTube. Правим компенсация. Тя иска уивите и чанти. Преди да почна да заснемам, не можах да го таковам, но обаче ми се падна един стар пауър на Бул. Бате, като нямах интернет с Пайпър е много опитно. Извинявайте, че много лъгва, само че не мога... Нямаме... What the fuck? Защо не мога вярвам? Хора, и ако можете, елате в моя клуб Елхата. Ако имате 6000 купи, влизате. Ако искате, казвайте, даже ще смалиме купите, зависи от вас. Какви купи имате, така че чакаме ви. Сега ще ви покажа като цяло, ще ви разведа в моя акаунт. Така, тук това не можах да спечеля нито една игра и затова просто го сложих. Така. Къде е така? Ето, така са. Ако мислиш, ще скам къва, не, нямам приятелка, а просто имам... Просто, брат, това е клавишна клавиатура, брат, си отцапах с вишна, брат. Или това плюс клавишка, брат. Моя дома аз си ми е измислил. Така че, давайте. Yes, така. Ето, тук ще почна ви разведа. Акаунтът е създаден от един... Вече стана 2 месеца. На 5 мая създадох акаунта. 2024. Ето тук вие май виждате. В смисъл няма много победи на соло, дуо и така нататък. Но вчера според да дигна дуо и сега трябва да ги дигна тея. И нека почнем героите. Скиновете героите. Обаче е така на Next. Почваме с Шели. Имам 2 меги скина. Складбъстър Шели и Бандита Шели. И всички трябва и двата скина да ги има, защото са безплатни. Много искам да ми се падне ПСЖ Шели. ПСЖ Шели има ли лонгаут? Чакай малко. Добре, искам ПСЖ Шели много. Но за сега това. На Нита нямам, мисля, че нямам нито един скин. Но за сега много искам да ми се падне Гъми Беар. Заради това сега ще ви покажа защо. Защото може да си променят света. Това го научих от една Васи Би. Ето. Нали, ако мога да върва, ще бъде хубаво. Така. Така, башкато, така. Не я копирайтвам, обаче. Това колко до него трябва да съм, че да ме стреля? Сега ще чакаме да ни оставя на 500 и башката умира, ме пускаме мечката и трябва да сме червени.
И на Gummy Bear. И аз тя пуснах. Нищо се тая. Тя пак е червена. Ето, вижте, и мечката ви става червена. Тя иска лови тайче. Перфектно в лобито и поне интернетът. Ranked Overall, Diamond 1. Какви награди? Нещо ще ми даде ли? Не, брат, просто не мога да си играя Ranked. Анулирах. Мога на Ranked. Бати! Тебе. Пак ли 5 wina с Боба? И аз си гейте. Така, влизаме на Cold. Имам The Call. Не съм играл тогава, когато излезнал. Обаче от тези скинове, знам, че този Dark Call този е бил безплатен от Trophy Road или там не разбрах какво. Само, че аз този скин си ме кефи, но най-много ще ме кефи, брат, 79 скиновия. Или банана. Маймон. Защото е маймона, брат. Идваме към Бул, който днес му взех един Star Power, падна ми се. В смисъл, ако му взема, това ще ми е максата, макар и. Имам му този червения скин, имам му и Викинг Була. В смисъл, дигнах го на 25 ранг с Викинг Була и сега просто като игра на ранкет, игра с този скин. Защото повече ме кефи, но каквото изстрелва не ме кефа. Време е към женчето. Поне да ни бяха дали OG версия. Нали, както си беше преди, брат. Имам жълтия. В смисъл, с жълтия го дигнах до 13. И оттам се вдъхнових всичките ми броли да ги дигна някъде над 15 ранг. Или 15. Те, които не съм ги дигнал, са просто, защото са ми се паднали наскоро. В смисъл, аз за сега си играя с черния. Време се прима! Имам само един негов скин. Но като цяло тук най-много искам да си взема. То последния скин не ме кефи, обаче това за 2500 блинк си е уникат. Или ако не трябва да таковаме, си взимам Елдрагон. То Елдрагон е другото, макар и. Покич много искаме това, брат. Най-OG скин. Не че е OG, брат, ама скинове, които искам са на... Сега ще ви ги покажа. Това на Поко, на Джеси. Джеси имам само тоя. Иначе да си взема тоя, ама нема дам 200 джема. Много е гейм. И на Dynamite. Тук се чуда между кои негови скинове да взема. Тоя ранкет или тоя. Защото сега почвам да събирам блинкове за скинове. Имам кракинг тик, който ми се падна от 5 Legendary Star дропа. Не от това, от яйцата. После тук 8-bit. Му нямаме този скин. Как беше? Classic Beat. Така. Така хора, за малко спрях видеото. Имам Нагато безплатния него скин. Надера фактически не ме кефат неговите скинове, ама ето е Джаки. На Джаки искам ето този гекст скин. Но обаче да съм честен, ето повече ме кефи. Бобрат, много искам да ми. Само много на мен. Да, ето го. Аз ето този искам да го подаря на вас и би, да ми влеза в акаунта и ще купа джемове, обаче пише под видеото и не ме забелязват. А това е
Classic Basic скина. Стю. Точно така. В смисъл искам една тиква, обаче тя няма. Ето е Пайпър. Кой ли скин ще искам? Разбира се, че Мариполоската. Но в смисъл, ако ми е нов... Ако... Това беше с блингове, ще да си го взема. Имам ето този скин, падна ми се от Legendary яйце. И смисъл друг скин. Соника. Това знам, че беше с Legendary Star Drop. И тогава братовчет ми много ме издразни, защото си го взе. Нани, нямам ретро Нани, точно така. Но най-много става Бел Нани. Отиваме към Едгарчо, разбира се. Този си го купих. Но в смисъл ще фана или доктор Едгар, или е той. За 79 джема това за мен горе, да. На Бел нямам никакви скина. Най-много е това искам. Нали, чай, какъв е другия? Не. Избирам другия, но... Само искам 79 в другия джим, това е този скин. Това брат е много, абсолютно същи, само че по-цветен. Не знам защо излизам. Ето го Мортис, то също ми се падна от 5 Legendary Star Drop. Обаче не знам кой може да се сравнява с меча. Меча Мортис. Отиваме към Джин. Гангста скин, брат. Фристайл. Луми се падна от 5 Legendary Star Drop. Скина му, който за мен най-много става е обикновената версия. Бъс. Имам Кайчо бъс. Така. Искам да определя, че не ни достигнаха на нас 9 яйца, за да вземем Годзилата. Но така. Лили, която е опната заради това. И повече предпочитам класическото. Леончето. Ще направя специално видео, където му връщам купите на 800. Но в смисъл най-много си избираме това, защото те или е това. Това е сладко. Обаче това е по-яко, брат. И отиваме към Драго, който няма. Пак предпочитам обикновена версия. И пак ви казвам, ако искате влезнете в моя клан Елхата. Трябва да ви 6000 купи. Не ни интересува колко герои имате, на 0 или на какви купи сте. Просто ние, за да си изпълнявате, като има мегапик, като има такива евенти, да си изпълнявате. Тикчо. Кош. Така. И за герои, които искам да ми се паднат, искам Рико, Емс, Франк, Биби, Мейзи, Тара, Фанк, Док, Чарли, Кордилката и Кит. И си искам $12 към акаунта. И пак ще ви покажа е така кода, ако някой иска да играе с мене. Просто ето ви QR кода и ще гледам коментарите, кой иска да играе.
И колкото по-бързо стигна 100 000, много съм зле, 100 абоната, ще направим giveaway. Ще има 3 нива. На трето място, където е човека, ще играе такова. Ще играе с мен на някаква пожелана от него игра. Дори да нямам, ще си я взема. Второ ниво е... се върна. Второ ниво е гифт в някоя игра. Fortnite, CS. Ако нямате нито една от тези игри, ще измислим нещо. И на трето място да влезна в акаунта на някой и да му купа пожелан скин или каквото е в шопа. До 43 лева. Бегли мога ви взема. 43 лева мога ви взема 360 джема. Да. И тук, брат. Ван, искам да видя нещо. Качай, това с главни букви. Уа. Не, Ванко още няма. И ако този, който е най-редовен във видеята, получава мечтан герой. Така че, който поиска да дават. И също така ще правим Minecraft сервер. Ще правим друг отделен giveaway, където... ще ви кажа на друго. Който победи, ще му даде кода на нашия сервер в Fortnite. Ще правим складове, дута, на живо стримове. Така че... Понякога да знаете, ще се прекъсвам, например другата седмица ще прекъсна за малко от YouTube, но аз ще прата общност, защо отсъствам и мисля да е това от видеото, така че чао, Мари по-ласката.